Земетресение ли стана? Хайде земетресение! Земетресение! Реагираме и на земетресение! Аз много често! Цяло при тебе няма ли земетресение? Мама мия! Свърши крозар! Свърши Дайте малко си правим упражнение за земетресение, пожар, нещо друго. И децата знаят какво трябва да правят в такива ситуации. Първи въпрос. Кога ще се обърнеш за помощ, ако се загубиш? Ако си на разходка в парка и се загубиш. Към полицая или към пазача? Поставим въпрос. На кой телефон можеш да се обадиш винаги, когато си в беда? 112. Няма 100. И последния. 10. Последен. Тео. Колко думи има в изречението? Без наука няма сполука. Чули въпрос? Тео, втори въпрос. Колко срички има в думата компютър? Кажи по срички. Срички. Браво, добре. Трети въпрос. Колко звука има в думата кофа? Колко звука? Смело? Така. Можеш ли да ги кажеш по звукове? Кажи да ги чуем. Силно. Браво. Браво. Да. Стоп за малко. Сега, тук пък вие теглите. Хайде от Тео. Лампа. Брой срички. Колко са сричките в лампа? 2. Звуците. Опитай се да ги кажеш по звуци. Силно. 4. Да ги кажем, да ги броим. Това ги казваме, за да може да ги чуем. Ваза. Срички? 2. Така. Звуци? 4. Добре, браво. Морков. Срички? Колко са? 2. Така. Звуци? 6. Я пак. Добре. Като пружинка. Не чуе. Сега го чуваме, не го чете. Кое е това ли? Това. Диван. Диван. Срички? Добре. Не ги чухме. Така. Звуци? По-силничко? Така. Така. Чудесно. Браво. След сричките имате друга работа. Който му се чете, сега е момента да чете. Преди малко чувахме, сега не е чете. Всички ли нещо ми бяга? Пак сме на този принцип. За всеки има подготвени буквички. От буквите образуваме думички. За всеки е различно. Какво, къде ще се падне?
Да си получиш Такава. ти въпрос. Чакай. Защото той е точно Това за е това ли? Извинявам. Значи сега, да, ето дава ви задача майката на село. Всички деца. Сега съставете дума от буквите, които имате. Така, отваряте и си ги разпределяте. Коментар в ефир за първи път ще прави тази. Не търсим Това не е правилно. успеваемост. Правено е измисъл си дума, буквите и обръжите. Това е за първи. Коментар. Сега ще видим какво да сложим. Смесъл букви. Подредете си ги. Дай го това, дай. Това не ти трябва. Какво може да Ги смениха. поне ще чука. Аз съм Да не стане грешка. дума гума. Да не може да стане дума. Пъпа. Аз съм жаба. Това не е дума. Дуа. О. О, на мен. Хайде ще ти кажа. Край повече не така. Няма да подсказват. Виж. Обаче с онези С друго веде. бяха само 4. Новата игра. А къде сте другите? И другите трябва. Трябва да ги сложиш някъде. Това е какъв звук? Как е това на Дани? Като е гласен, може ли тук да ги сложиш тези? Думата. Намери ме Аз сте. тази буква от Френджи. сега. Аз знам, че ти можеш. Подредиме пъзъл. Така. Така, сега какво ще... Така. Така. Справиха се децата, сега всеки да си прочете по думата. Я да видим. Аз съм дума. Тео, слушаме Тео. Килим. Хоп на камерата, като се знае. Така. Елица? Коте. Не, че не знае, че не мога, че четеш, ама нещо друго е пак да го промишеш. Жара? Кофа. Кофа. За протокола. Да чуем Варю. Моли. Първо молива. И той се получи думите ги е мислила болешката и ние не знаем даже и думите кои са. Ще време да измислим и думите. И Дани? Ама тя първо не мисля, че не са. Какво е твоето? С. Чаш. Дани, какво подреди? Добре. Я да видим какво е подредил Дани. Вода. Чаша беше другото. Друга? Подреди. Така. Имаме май въпроси, още нещо. Тео, още един въпрос. Какво образуват всички букви, когато са подредени? Азбука. Така е. А кой е създал нашата азбука? Кирил и Методи. Там. Можете ли да я кажете? Да. А. Б, Г, Д, Е, Ж, З, И, К, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Е, голям, Ю, Я. Последен въпрос. Кога е празникът на славянската азбука? Слушайте го. Кога е празникът на буквите, Кирил и Методий, славянската азбука, писмеността, учителите, училищата? 24 май.
И